Хайде с мен на първата ми тренировка по колездене от подготовката за триатлона в Гърция след 2 месеца. Тук мием зъбите за по-добро въздушно съпротивление. Загряхме хубаво и тръгваме. Нямам шосейно колело за сега. Това ми е началото на подготовката. Все още търся, ако някой предлага, нека да пише в коментарите, да свърже с мен. Търся шосейно колело, втора потреба. Хайде да тръгваме да видим докъде ще стигнем. На километър 3 срещнахме първата сериозна денивелация. Въртим колкото можем и това е. Останете до края. Баира на километър 11. Малко ни се опъва, но след него идва спускане и ще нормализираме нещата. Километър 16. Отново сме в града. Правиме последни 4 км на напън. И така. Първите 20 км завършени за 50 минути. Лошо време знам, но с това колело толкова.